На трета позиция ще сложа филм, който ще се конкурира с друго голямо заглавие юли месец, а именно Супермен. Значи очаквам доста, очаквам повече от Фантастичната четворка, защото все пак DC като цяло се справят малко по-зле от Marvel, да не кажа доста по-зле. Обаче с този филм надявам се да отвори новата им вселена, която ще развиват в последствие по един начин, по който да бъде готин и да е свързан, не като миналите им филми, ами по-скоро да го направят като Marvel, въпреки че в последните филми и Marvel се усраха, но като цяло действията им се движат последователно и е готино, нали, те ще си вземат полука и ще правят много яки филми, обаче имаме супер голямото заглавие на Marvel, което е Фантастичната четворка, и супер голямото заглавие на DC, което е Супермен в един месец. Джеймс Гън ще го режисира, което е малко... Не съм от най-големите фенове на Джеймс Гън, даже въобще, но като цяло направи готини неща в Marvel, така че се надявам да направи готини неща в DC. Та, определено с нетърпение очаквам този филм. Не очаквам да е добър колкото Man of Steel и разбира се най-важното и Хенри Кавил няма да играе, но все пак очаквам филма да бъде тотален бенгър и хит в бокс офиса и навсякъде. И да отвори вратичка вече за DC вселената.